Дами и господа, за вас футуристично пасодобле ще танцуват Ангел и Дорина. Ето това е бъдещето, уважаеми дами и господа. Не знам дали беше футуристичен, но беше фантастичен танц. Иляна аплодира, но нека да чуем Галена. Новаторски подход, както винаги за вашата двойка. В началото, когато ви видях, викам сега какво пасодобле ще е това с лампички. Но колкото течеше хореографията, в интерес на истината, знаете, че аз ви харесвам от началото на това състезание. Мисля, че имате много възможности. Харесахте ми и ви харесах. Имаше фигури, които отговаряха на пасодоблето. Имаше някакво напрежение, имаше чисти движения, много добър синхрон. Очаквах едно така повече послание от бъдещето и от работите. Някакво послание, че ще бъдат все пак джентълмени, че ще бъдат по-емоционални. Това не се получи, обаче... Ето това е. Без послание не върви този танц. Харесахме ти в пасодобле, малко по-високо хвата трябва да бъде, да знаеш. Но виждам старание и това на мен лично много ме харесва. Мисля, че сте една от най-добрите двойки, най-вече за мъж звезда, която имаме в това шоу. За мен това е изпълнението на вечерта, но да чуем Иляна. Ангеле, аз казах, че ти за мен беше голямата изненада още първия ден, когато те гледах. За мен това беше пасодобле от бъдещето на 100%. Страхотно! Невероятна идея! Поздравявам ви! Всичките стъпки с нюанса от бъдещето. Това беше наистина невероятно. Аз смятам, че един танц в бъдещето трябва да запази своята идентичност. И вие го направихте. Така трябва да бъде, да се запази идентичността. Поздравявам те, Дорина! Изключително! За мене до момента това е най-оригиналният танц, който сме имали в шоуто. Поздравявам ви! Изключително оригинално! Янис? Извинявайте, поздравим и дизайнерите за този много добър стайлинг, който помогна за хореографията. Да. Благодаря, Янис. Συμφωνώ, εξαιρετικό ζευγάρι με ωραία τεχνική. Νομίζω ότι από τους άντρες που έχω δει μέχρι σήμερα, δυστυχώς δεν έχω δει τις προηγούμενες επιδόσεις του. Είναι ότι ό,τι καλύτερο έχω δει για άντρα. Παρ' όλα αυτά διαφωνώ με τις κυρίες. Αυτό δεν είναι πασοτόμπλε και δεν είναι πασοτόμπλε από το μέλλον. Το πασοτόμπλε θέλει ψυχή, θέλει έκφραση. Εξορισμού. Το ρομπότ ζητάει μηχανικές κινήσεις. Είναι κάτι που μας οδηγεί σε απουσία ψυχής. Πιστεύω ότι αυτό είναι θέμα της παραγωγής. Σαν ζευγάρι ήταν εξαιρετική. Μπράβο σας. Предполагам, че това е въпрос на продуцентите. Но все пак браво. Страхотно изпълнение, развълнувахте и журито. Алфредо? Много ми харесва. Много ми харесва. Много добре синхрон имате от началото до края. И за първия път, аз лично да казвам, за първия път ми харесва точно това, което правиш. Синхрон, темпо,
стил, тайминга. Так. Така? Точно така. Точно така. Висия, много добра висия. Много, пак те казва, много ми харесва. Пожелават успех. Чакай сега, извинявай, че се намесвам. Успех. Ама Ицо не ти харесва, защото не беше класическо пасодобле. Не е казва много. Това и са мене... на мнението, или класическо, или не класическо. Футурично пасодобле, нали? Да. Футурично пасодобле. И на това футурично пасодобле вие се изправите блестящно. Освен това... Винаги революционните решения водят до конфликт, нали така? Освен това, Краси, те бяха роботи и те изпълниха пасодобле от бъдещето като роботи перфектно, запазвайки точно този таз на Матадора, който трябва да има, но в танца на робота. В танца на робота. Ето, точно така. Страхотна оценка. Много добре. Тематично, аутентично. Заповядайте при Алекс. Красиво. Изключително. Ти продължавай. Така, дами и господа, не забравяйте, че в шоуто ще се случи нещо, което не бива да пропускате. На Дансига ще дебютира гордостта на българската поп-фолк сцена и на Кобрат Пулев. Изумителната Андрея. Алекс, ти си? Аз чакам Ангел и Дорина след това невероятно изпълнение нестандартно на пасодобле. Аз съм ви страшен фен, много сте добри хора. Вие вдигате летвата наистина много, много високо. Кажи ми, какво е да си робот, който танцува пасодобле? Нещо съвсем ново за мен. Супер необятно и много готино. Страхотно се справихте. Нека сега да видим и какви ще бъдат вашите оценки. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Галена Великова. 7. Янис Лациос. 7. Илияна Раева. 7. Алфредо Торес. 8. Браво! Браво!